начало на двобоя. Да си пожелаем 90 минути изпълнени с качествен футбол и защо не много голове. И това им даде възможност да погледнат много по-смело към топ 6. След това обаче последваха две загуби срещу директни съперници, срещу преки конкуренти в борбата за топ 6 в лицето на Левски и Славия. Неприятно допуснато равенство срещу Пирин в последната минута като гост. Сега виждаме първият изстрел, който е и точен такъв, Антонио Георгиев. В Пазарджик, при една много трудно постигната победа над Хебър. Минимална победа, голмайстор в онзи двобой, пък без Станислав Иванов. Клери Сербер получи топката, обърна се, запази притежанието. Сега Диого Брабоса. Брайан Перея се предложи, овладя. Хитро подаване към Даниел Генов. Той ще може да стреля. Рикошет, който излъга Анатолий Господинов. Все пак се разтегна максимално стражът на Арда, така че да подсигури. Ще може да стартира ново нападение. Добро подаване към Брайан Мендос. Той с първото си докосване с овладяването навлезе в наказателното поле. Брайан Перея опитва се да се завърти. Ще може да стреля. Ето го и най-чистият голов шанс от началото на двобоя. Ето го отново завъртането на Брайан Перея в наказателното поле. Може би сигналът бе ето за това посягане на колумбиецът. Сигнал за нарушение в атака. Все пак отчитаме добрата възможност. Влиза малиецът Ласана Диае. Футболистът, който е под наем от състава на ЦСКА Москва, ще застане на върха на нападението. А пък Станислав Иванов ще може да премине на един от двата фланга, там където Станислав Иванов предпочита да играе, там където е неговото силно място. Нарушение на Клери Сербер, след което ще последва официално предупреждение за французинът. Абсолютно целенасочено, без никакъв опит да играе с топката, без никаква възможност. Сега Клери Сербер. Нарушение на Милен Стоев. Това ще бъде жълт картон за централния бранител на кърджалийци. Хвалят се 100% актив, що се отнася до домакинствата си. Сега атаката изглежда обещаващо. Изстрел на Станислав Иванов, който обаче минава много в страни и много по-високо от желано. Силно подаване. Топката от Тиграна. Възможно Зарда. Напрежение пред вратата на Краси Костов. Всичко завършва с акробатично изпълнение. Клери Сербер получи от Момчил Цветанов. Изтласкан обаче извън пределите на наказателното поле Сербер. Барбоса към Момчил Цветанов. Добро подаване, изстрел и това е гол! Дали топката премина обаче гол линията? Няма сигнал. Малко прибързано бе това от моя страна, но все пак Красен Георгиев посочи центъра на терена. Прекрасно развито нападение от Боте Враца след голямата грешка на Илия Юруко в центъра. Добро подаване на Момчил Цветанов и да, в действителност топката, след като се удари в напрешната града, а и след това в страничната. Премина голлинята с целия си обем. Радост за врачани. 1-0 за Ботев. И както Арде изправен пред стената да запише, бих казал. Брайан Перея получи топката, но изчаква подкрепление от своите съотборници. Между краката за Даниел Генов, двойно подаване, възможно за Клери Сербер. Много добра ситуация, от която Сербер може
повече динамика изисква от своите футболисти. Александър Тунчев, повече движение. Няма сигнал на главния арбитър сега. Играта продължава. Ласанан Диае стреля! Топката минава опасно близко до левия страничен стълб на вратата. От Ботев се намират така желаните три точки, които да дадат малко повече спокойствие. Дали обаче ще достигнат от тях врачани? Сигнал на главният арбитър. Веднага се нахвърлиха срещу него футболистите на Ботев Враца. Топката бе овладяна. По никакъв начин да ми струва тук, че Диего Ферраресо не игра с топката. А Бубакар Тунгара овладя. Фактите са такива все пак. Ситуацията на буди спор, буди дискусия. Да върне Арда обратно в матча. Възможност. Арда да погледне и по-смело към победата. Ако тази топка влезе точно така, резултатът е изравнен. Радослав Цонев не греши. От 11-те метра. Избра грешния ъгъл Красимир Костов. Жунейт Али праща топката в наказателно поле. Тя отклонена. Спасяване на Красимир Костов. Много коварно бе това изпълнение до последно. Изглеждаше твърде висока, твърде неудобна, твърде балонна дори. По всичко изглежда, че Ботев Враца ще достигне до равенство в Кърджали, до първа историческа точка на този стадион.